Отишъл един пичага на доктор и му казва: докторе, загази го сериозно. Доктор вика: кажи бе, приятел. Казва му то, като почне една болка тук от врата, слиза по гръбначния стълб надолу и направо в кръста: умирам, не издържам. Доктор му казал: сега ще видим какво става. Направили изследвания, всичко, пълни кръвни картини. И доктор му каза: имам една лоша новина за тебе. Вика: ще трябва да ти отрежем една работа. Той казал: как бе, но защо? Вика: човек, това е положението, иначе си отиваш, пътник си. Човек е навел глава, няма какво да прави, отстранили, така да кажем, проблема и си заживял така. И за един повод след години решил да си ушие панталон, отишъл при шивача. Мера там, той му взима кройки, мерки, всичко и го пита: бе, един по-деликатен въпрос, вика, като закопчаваш панталона, вика, от коя страна го слагаш, от лево или от десно, шивача го пита. То, сега какво му обяснява, вика: бе, няма значение, каре. То вика: не мога да няма значение, трябва да ми кажеш от лево или от десно го слагаш. То вика: какво значение има, човек? Шивача му казал: сега ще ти обясня. Вика: ако по принцип го слагаш от лево, аз ти направя кройката да е от десно, вика, така като го обуваш и като почнеш да го носиш, като почне една болка тук от врата, по гръбнака и направо тия в кръста и страшна работа става.